Добър вечер, уважаеми зрители. Вчера в Шумен областният съвет на БСП проведе свое заседание. В това заседание участва и заместник-председателят на партията Кирил Добрев. С народния представител от БСП за България от нашия избирателен район Иван Иванов ще говорим за това заседание. Ще говорим и за бюджета, който е разпределен вече в съответните парламентарни комисии. Разбира се и за алтернативния бюджет, който предлагат от БСП. Здравейте, господин Иванов. Добре дошли в нашото студио. Здравейте на вас и на зрителите на телевизия Шумен. Най-напред, преди заседанието на съвета, имаше брифинг на господин Добрев. Вие също участвахте, председателя на Шуменския съвет и на областния съвет на БСП в Шумен съответно. Част от нашите зрители знаят това, което беше казано по време на пресконференцията, но тя беше преди самото заседание. Сега да кажете на самото заседание какво се случи. Като цяло целта на заседанието беше един откровен разговор с структурите в цялата област, защото това беше разширено заседание на областния съвет и най-вече касаещо подготовката за европейските избори, които са най-близко и са от изключително важност за партията да влезе в тази коалиция, която е необходимо да бъде. Разбира се, бяха засегнати и тези въпроси, които бяха цитирани от вашата медия, разбира се, от други медии и казани от заместник-председателя Добрев, тъй като Шуменската организация е част от цялата областна организация, разбира се, и като частен случай, разбира се, беше обърнато внимание, бяха потвърдени още веднъж пред членовете на областния съвет и на членовете на изпълнителни бюра от цялата област, защото това беше формата, в който се проведе. Какво е становището на ръководството на партията по повдигане тук въпроси по отношение на начина на работа и така нататък. Мисля, че тази тема вече е окончателно изчистена и не търпи коментари в тази посока никакви. Но като цяло бяха обсъждани и срещите, които се провеждат във връзка с представянето на проекта Визия за България, предстоящия конгрес, който ще се проведе в края на януари месец и решенията, които би трябвало да се вземат там, както и по отношение на активността на съответните партийни организации. Така сериозна дискусия се проведе и то по действително съдържателни теми, като най-вече съдържанието на Визия за България и предложения такива, които да бъдат обсъдени и дискутирани при окончателното й приемане, защото, пак да кажа, това е един документ, който е в суров вид, който трябва да придобие своя окончателен вид, именно след всички тези срещи с гражданите и придобивайки информация и обратна връзка с всички заинтересовани лица. Още един път ясно да кажем за нашите зрители, че последното заседание на конференцията на общинска организация взема решения, които се считат от общопартийните органи за легитимни, т.е. председател на общинската организация господин Веселин Пенчев. Състава на изпълнителното бюро е това, което беше гласувано точно в началото. Новия председател на общинската контролна комисия също е легитимен. Тоест, жалбите, които бяха внесли група социалисти, не са уважени. Точно така. Никакво съмнение не трябва да има в тази посока по отношение и на председателя на БСП, и състава на ръководните органи на БСП, и на контролните органи, разбира се. Контролната комисия не е отменяла общопартийната никакви решения на конференцията. В нейните решения, тук ще открех на леко завесата, има препоръки за организационно укрепване, част от което беше и вчерашната среща, защото именно препоръките в тая посока бяха да се вземат мерки от страна на Националния съвет, за да се изгладят различни междуличностни, защото точно така е записано отношение вътре в партията. И именно присъствието на другаря Кирил Добрев снощи тук беше този акт, който Националния съвет извърши в резултат на изпълнение на решението на Общопартийната контролна комисия и на всички присъстващи стана ясно каква е посоката, в която трябва да се работи, така че тези въпроси, които току-що коментирахме, не търпят повече никакви коментари и интерпретации в обратна посока. Но направи добро впечатление на журналистите вчера, че изключени от БСП няма, въпреки че е имало спорване на определени решения. Това в малко партии се случва. Да кажа, подобен ход като изключване на казване в БСП много рядко се практикува и то трябва да има изключително драстични случаи за такива мерки.
не крия, че тук сме вземали също мерки за партийно въздействие, които са далеч от изключването, и мисля, че това е мярка, която аз лично не бих искал да се използва в какъвто да е случай, защото все пак това са хора, които имат съпричастност към партията, въпреки своите лични виждания по отделни въпроси, но основният принцип, който е записан и в устава на БСП, е, че мнозинството поставя дневния ред и малцинството трябва да се образява с така поставен дневния ред, съответно и да се чуват техните мнения като коректив. Знаете, че ние сме партията с най-демократичен устав и с най-демократични порядки, т.е. всички различни мнения се чуват и при възможност се вземат под внимание, но в крайна сметка болшинството определя дневния ред. Мисля, че към днескашна дата това болшинство се движи в правилната посока и резултатите от президентските и от парламентарните избори говорят, че ние се движим в правилната посока, т.е. получихме подкрепата. Не случайно от Кирил Добрев беше посочено, че има опити за влияние от други посоки и така нататък, които неговото присъствие трябваше да сложи категорично край. Предполага се, че повече внушения, че шуменската организация е разделена, че е разцепена и това ще се отрази негативно на нейните резултати, е приключила тема. Абсолютно приключила. Именно присъствието на Кирил Добрев беше за да бъде сложен край на този спор. Ако и председателя на партията, защото ние тя има покана и от областния съвет, и от общинския съвет на БСП, при представянето на Визия България да присъства, мисля, че няма да бъде на по-различно мнение. В крайна сметка целта на всички партийни членове и на ръководството на партията е една. БСП да бъде първа политическа сила и то излъчвайки сила и мощи възможности, най-вече тази алтернатива, която ние трябва да бъдем и мисля, че вече сме на сегашното управление. Господин Добрев вчера каза на пресконференцията, че в момента предстоящите местни избори, които са след година, предизвикват повече емоции, но стратегическата задача пред партията е европейските избори през май. Те са преди местните и ако БСП загуби тези избори, това ще утежни нейната позиция и по отношение на местните избори, нещо, което в момента поне висшето ръководство на партията не допуска. Разбира се, аз мисля, че националното ръководство на партията много вярно е напипало пулса и на обществото, не само на обществото на нашето, но и това на Европейския съюз, защото тези процеси, които се развиват в Европа, неминуемо ще дадат отражение в България. Свидетели сме как само преди ден в Германия се случи немислимото. Лидера на европейската десница подари оставка от своите постове и обяви, че това е края на политическата кариера. Говоря за Ангела Меркел, което със сигурност ще размести още повече пластовете. Видяхме, че те категорично губят изборите в собствената си страна. От първостепенна политическа сила те минават вече на втори, на трети план, да не говорим за техните социал-демократи. Беше акцентирано, че ако ние бяхме послушали гласовете на тези в партията, които настояха да направим коалиция с ГЕРБ, съдбата и на БСП, и на ГЕРБ ще да бъде същата, което до голяма степен не дава възможността и дава ни увереността, че ние ще излезем на челна позиция по време на европейските избори, тъй като именно тези популистски формации, които традиционно в момента шестват в Европа и получават доверието на избирателите, в момента имат нещастието да бъдат в управлението. Говоря за патриотите, които до този момент обираха този протестен вод на практика. И случващото се в последно време тези скандали вътре в самата коалицията и от вчера тези арести в Държавната агенция за българите в чужбина, всичко това нещо подронва авторитета на тези популистски партии, които са в момента с претенция да бъдат националистически или патриотични, както искате да ги наричате. И този вод, който те са генерирали до този момент и в известна степен е бил протестен, той ще трябва да намери отдушник и в момента с политиките и с начина на работа на БСП като партия и като парламентарна група дава заявка за сближаване именно с тези хора, защото ние най-точно и категорично отговаряме на техните очаквания за това какво трябва да се случва в държавата. Разбира се, заобикаляйки това популистско говорене, защото ние предлагаме реални политики, ние не предлагаме
имагинерни предложения, които трудно биха се реализирали в действителност, или гонейки една цел, която е строго популистка, ще унищожи изцяло цели сектори от държавата. Виждаме какво става в момента по отношение на един от вицепремиерите от Обединените патриоти, господин Симеонов. Не стихват протестите срещу него. БСП също настояваше и настоява, предполагам все още, за неговата оставка. За неговата оставка вече много откровено, много категорично говорят от Движението за права и свободи и от партия Воля, другата парламентарна група, която до този момент така или иначе е в подкрепа на това управление. От вчера и особено днеска излезе нова информация срещу Валери Симеонов във връзка с това, което казахте за агенцията за българите в чужбина. Той е нейният ресорен вицепремиер, но вече се визира и другия вицепремиер, тъй като по-голямата част от кадрите там са хора близки до ВМРО, господин Каракачанов. Смятате ли, че всичко това ще доведе до падане на правителството и съответно предсрочни избори? Или просто се играе някаква голяма политическа игра, свързана с геостратегически интереси? Аз съм казал нееднократно, не само аз, но и ръководството на партията, че предсрочни избори са неизбежни. Санирането на това управление е на практика невъзможно. Така че ние загубихме интерес да искаме оставката на един или на друг вицепремиер. Нашите категорично на позиция е, че това правителство трябва да се ходи сега и веднага. И защото ден повече оставане във властта на тази коалиция, в този формат, е пагубно за държавата. Визирайки отделни представители на мнозинството и от малкия коалиционен партньор, па и самия премиер, те имат в някои случаи буквално недопустимо от всякаква човешка гледна точка поведение. Господин Симеонов мина всякакви възможни етични граници, които съществуват поне в представата за един политик, да не говорим за обикновен гражданин на българското общество. Той си позволи да нагруби, да обиди и да злепостави едни от най-уязвимите представители на българското общество, именно тези хора, които са в неравностойно положение, тези хора, които са увреждани, които нямат шанс по никакъв начин да възвърнат своята трудоспособност, дееспособност и да бъдат нормални членове на нашето общество. Именно държавата на тези хора е най-големият длъжник. А той се опита да ги принизи, и то по един начин, който според мен е по-скоро характерен за една от минала епоха, от края на 30-те години на миналия век в една друга държава. Подобно поведение не е нормално за вице-премьер на страна членка на Европейския съюз, имаща претенциите да бъде лидер както на Балканите, така и в Европа, визирайки поведението на господин Борисов последно време. Още повече, че оказвайки се тези така наречени патриоти грабители на собствените си граждани, защото искането на подкупи от такива, които претендират с българско гражданство да го получат тук, означава, че това е най-върховната форма на цинизъм, която съществува. Не е нормално и те трябва час по-скоро дори да не се стига да приемане на бюджета, защото политиките, които там ще заложат, ако се осъществяват по този начин, държавата няма да устиска и до местните избори. Това е горчивата истина. Просто в момента се правят политики на парче, и в интерес на разпределението на баницата от обществения ресурс, и то в частна полза, не в обществена полза. Скандалите, които се роят от ден на ден, ще унищожат не само авторитета на коалицията, но и държавността като цяло. Защото олицетворението на държавността в момента са управляващи, а в момента управляващите се държат като разбойници в гората, които чакат да минат съответния керван и те да го уберат. Просто друга асоциация към днескашна дата не мога да направя за тези хора. Но вижте какво се оказва, че 143 души от тези, които са получили гражданство, са хора издирвани от други държави, от други служби за извършени престъпления. Още по-лошо. Това е още по-лошо, защото именно тези, които с претенцията да бъдат патриоти, да бъдат националисти, те на практика
дават българско гражданство на издирване лица, на терористи, които отнемат човешки животи, и то в името на каузи, които не са присъщи тук за наша територия, за места, където се водят войни и така нататък. Вице-премьера, който отговаря за националната сигурност, на практика с другата ръка той унищожава националната сигурност. Говоря за Красимир Каракачанов, защото това му е неговия ресор, и неговите съпартийци и коалиционни партньори там, които са в... Една част са съпартийци, други са коалиционни партньори. Той наречената партия БГ Патриот. Точно така, са влезли в управлението на тази агенция и извършвайки предателството, защото това, мога да го кажа, буквално е държавна измяна. Няма по друг начин, няма как да го нарека. Тези хора трябва да получат най-тежкото наказание. И партията, която ги представила, също време да застава пред българския народ с претенция, че тя е патриотична, тя е национално отговорна и куп други епитети, които са използвани в тая посока, това всичко е един фалш. Това е един параван, една завеса, която крие за себе си единствено стремежа за ограбване на обществения ресурс. Добре, вие казвате, държавата с този бюджет, с тези политики, които той предвижда, няма да издържи до местните избори, т.е. до година. Но онзи ден тук в събота, когато посети как върви строежа на автомагистрала Хемус на землището на село Черенча, нашата община, министър-председателят заяви, че държавата никога не е била в по-добра кондиция. Говори, че за първи път ще има 116 милиарда брутен вътрешен продукт. Дават се много повече пари в най-важните сфери, които засягат живота на хората. Социалната, образованието, здравеопазването. Не си ли противоречите? Приказките на господин премиера са едно потвърждение реално на нашето становище, на нашите проучване, че в държавата има достатъчно средства. Единственият проблем е, където се разминаваме с господин Борисов основно и генерално, че тези средства не се харчат целесообразно. Не се харчат за правене на политики с поне средносрочна стратегия. Това са пари, които се дават на калпак, пари, които се дават на места, където е възникнало напрежение, да се запушват дупки, защото стратегическото планиране в тая държава отдавна е изчезнало. Аз не знам господин Борисов в кой свят живее да смята, че в държавата в момента е във върхова кондиция, при положение, че неговите вице-премери създават такива безпрецедентни кризи и скандали, които във всяка една нормална държава костват главата не само тяхната, но на цялото правителство. Господин Борисов очевидно счита за нормално средствата, които той еднолично харчи от държавния бюджет, защото в момента закона за публичните финанси е така устроен, че голяма част от средствата в държавния бюджет са на пряко разпределение от министерски съвет с решение. В тази връзка ние още преди съставянето на този бюджет и неговото приемане внесахме редица предложения за изменение в закона за публични финанси, които да ограничат именно тази възможност, неограничена на господин Борисов, той еднолично да разпределя по незнайно какви критерии парите от държавния бюджет. Ние сме заложили едно категорично изискване. Всички разходи над 1% от общата бюджетна рамка да стават с решение на Народното събрание. Защото ние все още към днескашна дата сме парламентарна република, така е записано в Конституцията, и Народното събрание е висши орган, който взема решенията и определя политиките, които трябва да се правят тази държава. И Министерски съвет е едно следствие на политиките, които би трябвало да прави Народното събрание със своите законопроекти, със своите решения и така нататък. Дебатите по тази тема предстоят и следващата седмица, защото те трябва да бъдат съпътствани с приемането на държавния бюджет. Неприемането и отхвърлянето на подобно предложение означава, че ние ще продължаваме да се въртим в тази спирала на липса на ясни политики и ангажименти към най-сериозните сектори, най-уязвимите сектори на държавната политика, примерно, казвам, тези хора с увреждане. Дават се пари на калпак без ясни реформи. Примерно, Министерството на вътрешните работи. Увлечен бюджета без да имаме яснота какво ще се случи там, къде ще отидат тези средства. Бяхте всички свидетели как двама поредни министри се опитаха да правят безумни реформи, като почна Бъчварова, след това минах през Радев, който беше стигнал до тамта да обяви обществена поръчка, частна фирма да дойде и да каже как трябва да функционира МВР и кой да остане да работи там.
Имаше доблестта поне новия министър Младенов да отмени тази обществена поръчка, защото него му беше срамно да дойде да обясни какво е имал негови предшественик предвид. А в същото време сега им се дават още пари. Не сме против даването на пари на МВР, само да припомня, че миналата година в нашия проект за бюджет, който ние внесахме, имаме предложени именно тези 100 милиона, които после Борисов даде. Горанов каза, че ги няма, не могат да ги дадат и няма ни мина 10 дена след приемането, ако чакам на бюджета и под натиска на протестиращите служители на МВР, господин Борисов ги даде. Именно искаме това усещане за едно държавата еднолично управление да изчезне и да се върне най-малкото доверието в институцията Народно събрание, което в момента е изключително ниска. Изключително ниска, именно по начина, по който се управлява държавата от изпълнителната власт. Ние обърнахме пирамидата. Философията на нашата конституция вече е сбъркана, тя е изкривена именно от това управление. Преди няколко дена излезе информация, статистика от Министерството на финансите. За последните 13 месеца Министерския съвет е разпределил 2 милиарда и 700 милиона лева. Факт е това нещо и именно това е един от основните ни мотиви ние да внесем тези промени. Всички подобни разходи да минават с решение на Народното събрание, да минават пред съответните ресорни комисии, да получаваме съответните становища от финансовото министерство и от ресорните министерства, за да се направи така, че тези разходи да бъдат в посока следването на логични, последователни, поне средносрочни политики и стратегии, които да могат да дадат едно устойчиво развитие на държавата. Защото една евентуална криза, каквато може би се очаква да случи икономическа, би ни се отразила изключително тежко, ако ние нямаме подготовка в тази посока. Ние в момента наистина харчиме пари правителството и министър-председателя по начин и поред, по който не е ясен и няма точно ясни критерии в никой закон разписани. Тоест, ако някоя община реши да кандидатства, тя дори не знае къде да се подаде проектното предложение, за да получи тези средства. Разбирам, че вие не одобрявате този бюджет. Естествено, като опозиция няма да го гласувате, но това трябва да стане, разбира се, с аргументи. Част от аргументите ги чухме. Въпросът е какво предлагате? Ние предлагаме всички тези възможности, които дава бюджета, приходната му част, да бъдат разпределени в посока, която именно да подобри състоянието на живот на българските граждани. Ние предлагаме промяна на данъчния модел, който към днескашна дата съществува, говоря за доходите на физическите лица. Ние предлагаме да се върне тази подоходна скала, която съществуваше, но в вариант, в който тя да бъде в тежест за тези, които получават най-много средства. Тоест, по данни на Министерството на финансите, ние ги имаме официално получение от министър Горанов, 2 милиона и пълна български граждани получават под този максимален осигурителен праг, който в момента има в държавата. 80 хиляди души получават над този праг. Ние предлагаме най-бедните хора да нямат да плащат данъци, т.е. да въведем необлагаемия минимум и на хората, които получават над максимално осигурителен доход, да се въведе вече степенна скала според доходите. Ще бъдат засегнати 80 000 души, като най-фрапиращото е, че за миналата година Министерството на финансите не дава справка, че 8 000 души са получили като дивиденти или като доходи, пряко лични доходи в размер на 7 милиарда лева. Разберете каква сериозна диспропорция имаме. Тоест, тук солидарността, тук справедливостта е изчезнала някъде във времето. И ние искаме да възстановим тази справедливост и тази солидарност на тези, които имат повече, спрямо тези, които нямат, защото обедняването на българското общество е очевидно. На практика средната класа се загуби. Ние искаме да стимулираме тези, които реално създават брутния вътрешен продукт, именно средната класа, за сметка на тези, които са натрупали тези 7 милиарда. И това не са наши измишлени, това са официални данни от Министерството на финансите, които ние сме ги показали. Министър Горанов беше така коректен да ни ги предостави. Ние искаме устойчива политика по отношение на доходите, искаме устойчива политика по отношение на държавното отношение за икономиката. Защото нашия алтернативен бюджет е до голяма степен базиран на този наш проект Визия за България,
И там се следват политики и се стремим към политики, които ще дадат отражение не само в бюджет 2019, те ще дадат последователност в действията за десетки години напред. Тоест създаване на устойчиви държавни политики във всички сектори, както в здравеопазването, така и в образованието, така и в социалната сфера, защото именно изкривяванията и проблемите, да речем, в едно образование, те дават отражение на цялата икономическа ситуация в страната. Липсата на кадри, възможността на бизнеса да има висока добавена стойност на своята продукция, защото не получавайки тези обучени, дори средни специалисти, те са обречени на фалит, на провал, защото знаете, че работна ръка в България към днескашна дата се оказва сериозен дефицит и това е поради системна държавна политика в тая посока за унищожаване на образованието като такова. Именно в тая посока е нашия бюджет и то срещу всички тези средства, които ние залагаме, ние настояваме да има категорични и ясни реформи в тая посока, а не това, което се прави в момента, една мимикрия на държавна политика, която пак казваме харчене пари на калпак и за запушване на кризи и на дупки. Съгласен съм. Всички специалисти твърдят, че един от фундаменталните проблеми на съвременна България, това са неравенствата. Вие говорихте за тях. Другия голям проблем е демографската ситуация. Какво предлагате там? Демографската ситуация, това е първо стимулиране на тези хора, които действително са в детеродна възраст. Това са младите хора, младите семейства, работещи. Ние искаме и сме го заложили, че го защитаваме изключително сериозно и пламенно. Тези, които са работещи, млади семейства и имат деца, те да бъдат облекчени в своето данъчно бреме, да получават от държавата стимули, помощи, да могат те да се чувстват сигурни, защото в противен случай те ще напуснат страната. И подобна политика ще бъде привлекателна и за тези, които са напуснали тази държава, защото когато той, младият човек, работещия, чувства до себе си държавата, чувства подкрепата при покупка на жилище. И при това, че нашето положение, казвам конкретно, ако той получава единия съпруг и другия по 1000 лева на месечна заплата, примерно казано, данъка им ще бъде, те ще бъдат освободени от данък за едното дете. При второ дете ще бъде освободен другия родител от данък. Така че те да могат да се чувстват спокойни в издръжката на тези деца до навършването на пълнолетие. Понеже данъкът е 10%, семейството остават 50 или 100 лева. Точно така. А това не е малко за издръжката на немалки деца. Само да отворя една скоба, примерно един четвъртокласник, само учебните помагала за училище, учебните помагала, които ги издават същите издателства, които издават учебници, би трябвало да са безплатни, струват и се купуват, струват 100 лева на дете, на четвъртокласник, към днескашна дата. Това говоря без тетрадките, без химикалките, без другите помощи. Това са учебните помагала, които са към съответните учебници. И понеже отутре започват заседанията на парламентарните комисии, където ще обсъждате проектобюджета, той вече е внесен, закона изисква това да стане до края на октомври. Очаквате ли да получите подкрепа от други парламентарни групи или този бюджет, така или иначе, ще бъде гласуван от мнозинството? Това до голяма степен зависи и до волята и съвестта на отделните народни представители на различни политически сили, защото ние сме виждали и предходни бюджети за миналата и за по-миналата година и за предни години, как партии, които се обявяват за опозиционни, подкрепят този бюджет, очевидно стремейки се да постигнат други цели. Извън чисто партийните, може би някъде и чисто лични причини, може би. БСП ще настоява и ще продължава и ще се окаже, че ние сме прави, защото практиката от миналата година, всичко, което ние бяхме заложили като алтернативен бюджет да се изпълни в рамките после на един месец решение на Министерски съвет, означава, че ние сме в правилната посока. Но отсъствието на тези средства, заложени в държавния бюджет, точно по параграфи, по различни политики, които са заложени там и са това раздание, означава, че действително ние нямаме държавна политика за определените сектори. Ние държим тези средства да бъдат залегнати в бюджета, да се покаже една устойчивост, един растеж на разходите в
тези сектори, където са необходими и ясно разпределение на приходната част, ясно недодефиниране, защото и към днескашна дата се използват тези трикове да се залага по-ниска приходна част и в края на годината имаме сериозен излишък, който сега действащия закон позволява на господин премиера да ги харчи където му скимне. Обикновено отиват в нереформиран сектор и за проекти, които тяхната стойност и ефикасност е в повечето случаи спорна, без да влизам в подробности. За съжаление, предаването завърши. Благодаря ви, че бяхте наш гост. И аз благодаря. Надявам се, съм бил достатъчно полезен. Тепърва ще се коментира този бюджет. Това няма да се приеме толкова бързо, а пък и последиците ще ги видим практически всички ние. Тогава ще стане ясно кой е бил прав и кой е бил подвеждащ в своите тези. Умишлено или неумишлено. Още един път благодаря ви, господин Иванов. Благодаря. Уважаеми зрители, благодаря ви и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, приятна вечер. Ще се видим отново утре в 19:30.